Искам да споделя нещо с българския народ. То трябва да знаят, защото до сега само българския народ ни помага. Истинските българи. Миналата седмица най-накрая се видехме с очи в очи с Патарински, Борисов и Атанасов. Просто изчакахме една седмица дали ще им дойде друго нещо в главата, нещо смислено и разумно, но това нещо не се получи и за това ще разкажем всъщност какво се случи на тая среща. Бяхме поканени или ние по наше искане седнахме и обсъдихме как може случая да бъде решен един път за винаги. Случая мога да бъде решен, каза Патарински, ако ние натоварим овцете, нашите овце, ние да си ги натоварим и да ги откараме в инсенератора в Пловдив за унищожение. С нашия камион? С нашия камион. По-малко да ги превозиме и да ги унищожат. Ние да измиеме гащите на Патарински. Това няма как да се случи и сме длъжни вие да го знаете, цяла България да го знае. Чакай, че носа шапка на България, а мене ме е срам да кажа, че ето тук ще фърла тази шапка, няма да носа, защото ме е срам в каква държава живееме и не е ли безумие това предложение? Не е ли безумие това предложение след 11 месеца ние да си натоварим здравите животни, бременни животни, които след един месец ще почнат да се агнат, да си ги натовариме и да ги закараме в инсенератора в Пловдив за унищожение. Ние казахме, нали имате заповед. Елате я изпълнете, не можеме. Освободете не, пак не можем. Какво правиме? Ние сме едни заложници, 11 месеца стоиме и чакаме решение.